село Каравелово, област Пловдив. Вашите аплодисменти и вашето внимание са за прекрасната група. Водачът на групата държи в ръката си парадна сабя, която изразява победа над студа и над злото. Много силен звън, натъпан и на звън си. Обичай от село Каравелово, област Пловдив.
Хайде, поздрав за всички от Цимитни и от Цимитни!